Здравейте, потребители на YouTube! Днес реших да снимам на Minecraft. Както виждате, това е 6-ти пореден епизод. И почвам с обясненията защо не съм снимал и такива неща. О, фак, че. Ей, така, къде? Просто, така се каже, телефона ми е нов шит. И нямаше как аз просто да снимам по какъвто и да било начин, защото нещо се прецакваше, се ставаше. И затова просто си ви казвам честно откровено. А и наистина са ми малко абонатите и гледанията, така че ако реално искате още епизоди и такива неща, трябва да и вие да направите нещо. Не искам кой знае какво от вас, просто искам да харесвате, да коментирате и най-вече така да се каже, нали, да знам, да се абонирате както винаги, защото колко повече абонати имам, толкова по-добре за мен. И толкова по, така се каже, ми давате мотивацията, да продължа да снимам, защото наистина като имам много малко абонати и защо се чува дали да спирам и да изтрия всичко. Така че, скъпи приятели, така да ви нареча, просто, както ви казах, коментирайте, дайте си мнение. Това най-много ме интересува мен. Аз, така да се каже, нали, гледайте просто да си давате мнение. Това е най-важното за мен. Искам да давате коментари. И да сабскрайбвате най-вече, защото наистина без сабскрайбъри аз трудно ще продължавам. Харесване и гледане. Това ми трябва най-много на мен. Ако имам всички тия неща, редовни епизоди ще имам постоянно. Така че да си знаете. И ако дигна там вече повече абонати, някакви стримове мога да правя евентуално. Но за сега си продължа да снимам само на Minecraft и на никаква друга игра. Близките... Докато не стигна определена бройка абонати, аз си знам колко точно. Така че всичко зависи от вас, приятели. Така, да видим сега днес къде ще има някакъв късмет. Имам село, между другото, ще ви го покажа. Нали, същия добре, ще видите къщата малко по-дизайнерска си я направих. И крави да помряха за нея. Както и да е. Те си цвет, както е. Това път си направих малко повече кирки. И може да не е много добро качество. В смисъл, може също така да лага, защото телефона ми не е толкова силен да издържи, но все пак аз ще се постарая за вас специално. Смарил съм малко графиките. Както се базикаме с един от моя клас, медиум резолюция. Ще върви на всичко. Так. Не. Добре, ще го направя. Тая Майнкрафт не ме обича. А, фу, казах и пещера. Това е любимото нещо в тази игра. Да си намеря нещо така на готова пещера. Fuck you! Бати тъпото. Не. Това не е честно. Не е справедливо. Сега просто трябва да изпише Tag как гадно. Тък му се зарадвах и изведнъж. Бля, та кирка няма да се купи вече. Оу, сега си звука извади това. Така. Клиповете ще са по 15 минути, само да кажа. Защото като са дълги са малко отекчителни. Аз не искам да ви отекчавам, искам даже да нямате търпение за следващите епизоди и такива неща, какво се случи. Ще играя и малко такива мапове. Не мое, разбира се, ами такива изтеглени. Някакви паркур, PvP, тя знам. Те всякакви такива забавни. А, този път съм зарадван. Чувам зомби май, което ме тревожи. Така да видя, че съм дошъл от тук. Супер. Айрон. Това е едно от любимите неща в тази игра.
като едно такова клип, едно такова нещо като снимка. Когато си твърде богат, нали, и пропускаш айрена, в смисъл, като си диамантен, вече не пипаш айрен почти. Имам скелет. Пожелавам ти да си трошиш костите. Нали с най-добри чувства? Така. Да видим какво има насам. О, въглища. И в Прегит. Сериозно ли? Така. Между другото снимам сега много хубава програма, която мисля, че не изисква никакъв урод. Казва се... Гейм рекордер или нещо от сорта беше, но наистина си е хубава програмата. Да ти има едно малко бутонче, като започнах при малко това видео уж. И го спрях и трябваше пак да го пусна и беше много досадно. Както и да е. И така ми отне поне 5 минути и то направя това. Там. Аре бе, това тази вода не е активна. Нали ще активираме така. Не бе, не бе, не бе. Колко ми е малко всичко. Едва го нацелвам на това малко телефонче. При като бях на таблет. Rest in peace. Аз го щупих. Така да се каже, ми беше супер удобно. Това тук едва мърдвам, едва ми играя. Няма значение. Важното е да се правиш кеф. Така. Между другото, за феновете, дето мислехме... Аре стига това помислих за диаманти. Ладно. Не мога да намеря сървър, смисъл, за да играваме всички заедно. Ако можех да намеря да направя сървър за Pocket Edition, без платен хост, естествено, не ми се дадат пари за нищо, буквално, като аз нямам никаква полза, нали. Аз исках да го направя просто за вас, е така да е фона. Ама няма как да стане, защото не мога да намеря. Ако намеря, прави сървъра, играваме вътре и снимаме всички, така да се каже. Просто да се каже нещо като сървър с фенове, така да го наречем. Че сега има. Всъщност копая за диаманти, май. Може да си светна. Той е на това ниво, ще копая и то. Fuck you. Fuck you, Dolphin. Мисля, че е сега след малко се качвам направо нагоре. Така. Аз всъщност в PMA 15 не знам какво има. Аз не съм играл от 1.13 някъде, така че предстои да видим. Надявам се да е нещо интересно да имаме като нови неща. Знам, че има недър, но то от отдавна. Така, не знам какво става. Herobrine, is that you? Bitch? Get out on my video. Няма да ни се набутва това.
наркоман тук с светнали очи. Всяко време ми се покаже, аз ще ти карам къп. Ма и ще го пребия също време. Робъра не е нищо страшно дета. Мисля, знаете. Между другото съм забелязал в характеристиките, че 40% от гледащите са момичета. Това е странно, не знаеш, че изобщо момичета се интересуват от игри. Мисъл, чак ми стана чудващо и трябва да са някакви момчета с женски профили, наистина да така, ама първото е по-вероятно. И така като гледам, вие всичките сте още малки, смисъл, не сте кой знае колко големи като на възраст, нали? Предполагам, че на мислене сигурно има някои деца над мен много, но на години просто по-малко. Така, аз мисля да се качвам нагоре, така ще ви покажа и всичко, защото събрах айрон. Оп, има още едно. Чакай да си взема тънки хляб. Много е готино с тази фермичка, да си направи. И как лъкнах с тази диня просто да намеря, нереално. Динята си ми е някакво супер удобно. И се усещам как пред вратата ми просто ще има един жалък крипър, чиято цел е да ми прецака това видео. Той вече ми го прецака един. Просто като отворих вратата и гръмна. Това как злобно се чува някой като влиза в нас, просто долу как включват като някакви хамали. Кам. Мъ. Мъ. Много ме радват тия крави. Айде, рън, поси. Право ви показвам. Тук го знаете това. Както винаги гледам да е същото. Ето, го направих по-декоративно. Това по-кръвчета е така. За фън. И сега слизаме. Плюс. Това обичам на синглплеера. Мога си легна и направо си става ден. Мрем. Тия два диаманта какво си направя? Не знам какво си направя. Това готина ферма имам. Само тук трябва да я оправя, че един гаден паяк ми е прецака. Пайчвахме се баш пък където не трябва. Няма значение, дайте ви покажа селото. Преди да свърша с този епизод. Опа, батерията ми свършва. Не е проблем. Имам твърде много проценти. Аз почнах на 20%, така че не се лъжи толкова беше. Всъщност не помня. Ще си направя стълби. Ма няма да е сега, защото нямам време. Его селото. Да не се чуете. Добре. Аз верно, че давах на моят клас да си игра тук. Къде стират. Това са много красиви къщи обаче. Някакви супер древните има хубави. Аз взех ляйте. Най-важното въпрос, че правих се. И трябва вие дали мога да трейдвам с тия неща. Има книги. Охо, аз съм рич. Да, взел съм го. Да, бе, то диаманти къде ще взема. Съм го заградил много яко. Чакай само пробвам дали мога да трейдвам. Стой, бе, медже.
Явно не мога. Само да го ударих. Добре, това беше от мен за този епизод. Не забравяйте да харесате, да коментирате най-важното и да се абонирате за мен за нови видеоклипове и да продължаваме напред заедно, естествено. Ако измисля нещо, му има сървър. Хайде, това е всичко от мен. Довиждане.